Здравейте всички, аз съм Ясин. И днес ще играем и тая игра Сиргеон Сим. Много е хубаво. Някой с операции. Там, хайдеш. Може. Ето. Аз направих първото ниво с сърцето, не мога да направя второто. Добре, ето. Просто трябва да... най-много обичам да махаме и това. Ето това нещо. Махай се. Ще взема това. Човека губи кръв. Губи кръв. Без как каза, губи кръв. Бе! Ще умре. Какво да направя? Натискам така. От начало, сега ще го направя. Аре, не са преди сега такова. Има хиляди хора, какво? Тън. Дайте още един човек. Ще направя операция. Това бе. Бе. Писа. Ето пак губи кръв. Инжекция, готово. Стана ли? Спокойно. Няма да губиш кръв. Ти имаш достатъчно. Бе! Къде е инжекцията? Ето. Това знам за какво е, но натискам всичко. Опа! Това трябва да го махна. Гадното нещо. Какво стана сега, бе? Човека имаше още 1 милион кръв, бе, какво, бе? Баси. Па. Бавничко. Без да губиш кръв. Готово. Не! Бързо. Готово.
А, така. Аре бе. Какво е това? Не! Не! Язик се. Яш. Готово. Махай ги. И сега. Това вас не е често. 46 секунди, какво? И време ли има тук? Я? Хайде от начало. Няма никакво време, само тук 1, 2, 3. Аре, този път с чуко. Бас чука. Къде отиваш, бе? Ето. Стана ли сега? Що? Този човека сега... Ето. Сам знае да умира тук. Аде, от начало, аде. Някъде пише ли време, къде, какво? Вчера изтегли с тази игра. Сега. Внимателно взимаме това нещо. Почваме да режеме. Махай се. Добре. Май ще го направим. Бързо. Инжекция. Дъш. Айде, давай, лапай. Какво чакаш? Умира за 1 минута, бас човека. Гледай го. Сега се губи кръв. Добре, свърши. Добре, бе. Ще го махна това нещо. Ще махна... Ще взема там нещо. Не знам как се казва. Гърлото му. Стомаха, не знам. Тана-тана-дан. Тана-на-на-на-дан. Готово. Добре, аби. Какво? Още ли? Ето. Стана ли? Нищо не можах да направя. Аре, нищо не съм махал. Какво е това?
Тези кости летят в небето, баси играта. Ето. Добре, това беше за днес. Аз бях Ерсен и чао.